Напредъка го виждаме всеки ден, по начина, по който те общуват с нас, по начина, по който искат да помогнат и по начина, по който задават въпроси, имат интерес. Виждам една инициативност и виждам развитие в различни области, да ги наречем така. Навлизането в много различни теми, то доста надълбоко и доста насериозно. Езиците, които учат толкова добре и задълбочено тук. На първо място за нас е важно децата ни да отиват на детска градина и сега на училище с желание, с блясък в очите и процеса по научаването на нови неща да бъде комфортен за тях и същевременно обаче и предизвикателен. От време на време, разбира се, се решават задачи, които са от стандартни учебни помагала за училище и виждаме, че се справя много добре. И от тази гледна точка сме спокойни, че детето натрупва умения и познание, а всъщност това, което най-много ни радва, освен уменията и познанията, че се чувства щастлив. За напредъка на децата следим по общо взето по два показателя. Веднъж те дали се чувстват добре, дали са щастливи. Те са много щастливи, се чувстват прекрасно. И второ, получаваме, ако не се лъжа, на всеки 6 месеца много подробен доклад за тяхното развитие, емоционално, интелектуално, образователно и така нататък. И мисля, че това не е достатъчно. Тази обратна връзка, която не е свързана с контролни или домашни, за мен беше достатъчна, за да усетя, че нещата са изключително благоприятни за децата.